Пете хора, съдби на кръстопът, трета част. Кажете кога? Идва. Това е нова ученичка, това е уния да ни е пушач. Не знам пушача. И това е новата пушачка. Тя пуши. Тия двамата пушат. Да, аз пушам. Да. Ето. Имам доказателство. Здрасти, ще отивам на гости при един приятел. Добре. Къде? Чук. Кой е там майка ти? Какво става, брат? Майка, че е бърса удара. Не, ще спокойно друг. Сега време му става си почива. Де го закачи. Здрасти, приятел. Сега трябва да поговорим. Утре не искам да правим бе. Па ще ми пишат в стоп. Стоп. Ти какво правиш тук? Това е сестрата на приятеля. Това е новата ученичка. Кой трябва да се обажа? Кой се покани тук, ла? Моля ви се, спрете, моля ви се. Ти ще мълчиш. Три. Ставайте. Ай, ти цяла нощ краката ли ми били за бе? Не ми гледай, бе. Тя в кинета. Дай да ти сипвам. Бе, бърсук долу. Абе, ей! Изгърмя, бе. Отивам на училище. Падай. И аз имам на училище. Това е раница. Това е моята хубава най-краница. Ето тук пише Наки. Чакай, че ми се сере. Правим кратка пауза, защото на оператора му се досра. Хора, отиваме да видим дали оператора се изсра. Така, нека да чукнем. Спираме лампата. Опа! Здравейте, упи-пим-пим. Здраве, опитаем. Пак я знаем. Перфектно ми стравяне. Благодаря. Сега ще караме час по физическо. Така, днешният урок ще е за оценка. За оценка, стига сте се карали лапета мръсни долни проклети. Ей, бурсук. Така, давайте. Първо по списъкът е Черт Чуфанов. Давай, прави кълбо. Двойка, следващия. Благодаря. Чустафа Чуфанов. Ай, махай се от кадъра. Ама я умирай. Благодаря за комплимента. Сега съм. 2,50. Аз съм наред. Сега е Чертофанов пак. Сега Чертофанов, давай. Чуфанова глава. 5. Брат, ти ще ми пишеш. Чустафа Чуфанов. Чурканов. Двойка! Сега е новата ученичка! Майка ти.
Идвай! Чао, господине, аз ли съм наред? Не! Не си ти! Я умирай. Тройка! Тройка! Оу, е! Шестица! Come on, baby! Шестица на тебе. 6 минус. Ето сега наобратно ще го направя. Тройка! Бирцев са. Шестица! Ое! Шестица! Шестица! Три да. Аз получих тройка по физическо. Аз шестица! И 2,55! Аз искам двойка и получих двойка. Излапах си косата! Лека нощ! Лика нощ. Три. Та и така. Новите ученици са събуждани. Виж, мокро ти е главата. Отивам на училище. Айде, идва бурсук. Чакайте да си направя упражненията за сутринта. Аз нямам упражнения, защото съм готов в страницата. Ай, аз ме газа. Упражненията за сутринта. Айде, приготвяй се. Упражнения за сутринта. Айде, закъсняваме. Последно упражнение. Готова съм. Айде, раницата си слагай. Готова, сложих си раницата. Айде. Спрете. Ето това е новата учителка, малко болна и дърта. Виж какъв телефон имам добро. Ето много тъп, признавам. Ето много смотана учителка. Здравейте, ученици. Або ти мен ще биш, ба съм дърта 57 годишна. Така, аз ще замествам вашата учителка. Понеже съм дърта, не мога да говоря. Нощка ще правим таблицата. Ще измислим нова таблица. Така. Започваме. Спрем. Чакайте само да си взема маркерът. Извинявай. Лапе, сядай се на чина. Така, на чина казах, не на стола, казах на чина. Добре, на чина. Благодаря. Така, сега какво да пиша? Кажете ми някое число, което да е от 1 до 2. 61. Някое число, което да е от 1 до 2. 61. Едно. Грешен отговор. 3. 60, да. 69. 3 по 6 е равно на 18. Така, това е новата таблица, която ние измисляме. Сега да видя от маркера ми някое число. 1 по 2 е равно на 4. Да. Аз го казах. Снимай малко към мен. Така, сега. Другото е... Не налага изнасилване в училище. Що не може? Не. Имаше проблем, не те налагаше. Няма да ми... Абе, ще ми чупиш маркера, бе. Стоп, ма да кажа, стоп. Махай се, бе. Абе, махай се, бе. Махай, Паля ти перуката, фалшива вещица. Ама аз съм старата учителка, как разбрах ти? Yes. Не!
Стоп! Последвайте и лайкнете за част 4!